И здравейте всички, които ми гледате, с Филм БГ. И в този клип няма да играем нищо. По-точно обратното. Искам да ви питам нещо. Така. Първият, искам да ви питам какво да снимам. Възможно да снимам на тези игри, четирите, които съм сложил. На едната е Shadowgun Deleton. Да. Другата е GTA San Andreas, от която доста хора са играли, така че няма смисъл просто да играя. Няма смисъл. То хората няма да им интересно вече. Следващото е Майнкрафт. Може да снимам на Майнкрафт още. Имам нов клип да го почвам. И последното е Самп, което, може да ми играе с приятели, примерно. Ще го изтеглите, да играем заедно. Така, добре. Това беше първото. Моля, ще остава игрите в описанието, на която да снимам, за четирите. Вие ще решите, напишете в коментарите. И да, така. Също нещо, което искам да ви помоля е да покажете на вашите приятели профилът ми. Знам, че си прави малко жалка реклама, но моля ви. Имам 11 абонемента, от които са ето тези. Да замъкнах малко, извинявам се. От които са ето тези. Моим благодарен тия пичове. Да сте се абонирали. И сега. Искам да се абонирате за ето този пич. Asterok Bulgarian. Правя му една малка реклама, без той да ме помолил. Да се абонирате, да му станат повече, защото той заслужава много повече от мен. Сигурен съм това. Има доста повече клипове на Майнкрафт и на всичко. Да, само на Майнкрафт послушам. Абонирайте се с него, изглежда пич. Мога да снимам с него. И още един човек, който искам да му благодаря. От него се да го подпалих да снимам. Той ме вдъхнови с един негов клип. И това е Октавто. Много му благодаря на този пич. Той е много добър приятел. Също така има 160, да му станат много повече и да има много повече гледания от тези клипове. Колкото възможно много повече, ще ви помоля. Искрено ви моля. Ето тук. Това беше първата му битка с мен. По-точно не с мен, с един там пич друг. Тук с един така. Тук с мен, как се бие. И да. Просто тук казах с мен, защото имах един такъв тарник. Добре хора. Благодаря ви за вниманието. Си дарихте тези няколко минути. Така че разпространете профил ми, моля. Ще ви много благодарен. И да. Добре хора, благодаря, че гледахте. Ще остава игрите в описанието на клипа и чао! Се видим отново. Чао! И да не забравя още нещо. Имам CS, но няма да си имам него, защото доста ми лагва. И добре, вече наистина чао. Благодаря, че и чао.